Здравейте, скъпи приятели! Къде се намирам в момента? Намирам се в съдебната плата в град София. Тук, където се подават жалби, сигнали до главния прокурор във връзка с неща, които нарушават нашите човешки и граждански права, нарушават Конституцията на Република България. Защо съм днес тук? За да подам сигнал, т.е. жалба до главния прокурор срещу лицето Хикс, което ме заплаши с физическа самозаправа и физическо ликвидиране на 13.02.2015 година на булевард Тутракан, град Русе. Не знам дали някой от вас е съмнявал, че ще подам жалба, защото това е един много малък проблем, който ми създаде една анаболна орка от ПП ГЕРБ. Такива анаболни борки, като това детенце, което тук в главата си има толкова малко пипенци, има много в Република България. Скъпи приятели, създаваме една фейсбук група. Анаболните орки на ПП ГЕРБ. Защо? Защото ще показваме всяка анаболна орка, която е представител на политическата хунта и върхушка от ПП ГЕРБ. След това ще показваме истинските орки, анаболни и на политическа партия БСП и ДПС. По този начин, когато ние ги изтипосваме във Фейсбук, ще ги принудим всички те малко да се позамислят на чия страна застават. На народа или на върхушката и картела. И така. Има една анаболна орка, която също ще бъде обект на моят гняв. Тази орка се казва Върбан М. Циганина от град Русе. Тази анаболна орка има 11 досъдебни производства висящи и в момента се радва на щастие и просперитет финансов, защото е под протекцията на ПП ГЕРБ. И този Върбан М. Циганина ви гарантирам, че до няколко дена ще внеса сигнал до главния прокурор за това, че едно лице с 11 досъдебни висящи производства не е там, където има местото, а то е с осъдителна присъда. Ако съда намери го за виновен, да си лежи присъд в Белене. Скъпи приятели, тези анаболни орки са най-малкият ни проблем от този, който съществува в Република България, но те са съществени, ще ви кажа защо. Защото те всяват страх и паника във всеки един от вас. И ще ви кажа следното нещо. Физическата болка остава, т.е. физическата болка минава, но остава нараненото самочувствие, чест и достоинство. И именно това отнемане, нараняване на чест и достоинство ни кара да бъдем такива, каквито сме, т.е. каквито съм аз. Тук, с тази конституция, която ни се гарантира човешките и гражданските права да бъдат спазвани съгласно нея и европейското законодателство, ние ще изобличаваме всяка една анаболна орка от политическата хунта и върхушка. Благодаря за вниманието, обичам. Ако някой си мисли, че орките на ПП ГЕРБ, орките на БСП, орките на ДПС няма да се опитат да спрат нашия порив за една истинска промяна, много се лъжите. Това ще се случва, но всяко едно страдание, което е осъществено срещу нас персонално, когато ни отнета честта и достоинството, когато срещу нас има насилие от това, че ние показваме истинското лице на политическата хунта и върхушка, ще срещне голям отпор от всеки един от нас. Виждате ли го този лъв, който е горе? Това е българският лъв. Всяка една орка, всеки ни платен трол на политическата хунта и върхушка ще бъде смачкан от него. Български лъв, това е българският народ. Той се събужда, той се пробужда и е готов да направи своя скок на 18.02.2015 година, 10 часа пред Народното събрание. Това момче, който скочи на мен, тази орка, живее в нашия квартал. Той е израснал пред нашите очи. Неговата сестра Соня има фризьорски салон. Ние няма да запалим нейния фризьорски салон, тъй като ако го подпалим, ще попаднем веднага под ударите на закона. Но ще ви кажа какво ще произвела всички жители на Здравец Изток. Познавате много добре Соня фризьорката. Спрете да ходите, да се постригвате при нея, за да я докараме до фалит. Нейните сълзи ще бъдат насочени и нейният гняв към нейния брат,
Затова ще ме провокира да направя този призив към вас. Скъпи приятели, ние няма да отговорим към насилието с насилие. Ние ще отговорим с Конституция и закони на родината, които не са лоши, но не се спазват и се погазват всеки един момент, всеки един ден, всеки един час от политическата хунта и върхушка. Благодаря ви за вниманието.